здравейте, дами и господа, аз съм BG ProMaster, тук с мене. Вената. Да, и днес ще играем Майнкрафт оцеляване, епизод 1. И като се спомням, и до нас имаше 3 коня и трябва да намерим седла, защото трябва да намерим пирамида, в пирамидата да намерим седла, че за да можем да имаме коня. Той възпълнил там деца често и ти има седи. Да, трябва да намерим обзето спанери и да намерим 2 седла. И да, ще оцеляваме сега. И да, той събира дърво, аз си чупя тук. Нали. Аз ще събирам такова за градинка да се направим. Да не огладяме много бързо, че... Всъщност, направи един меч и избитка. Не първо направи кобълстон кирка и направи си, нали там изкопай кобълстон, направи си такова. Каменен меч, на мене направи си на тебе каменна кирка и на мене и избитка за храна, ама не избивай всичко, без конети. Друго ти позволявам. Който иска да си крафтва, тук има такова. Крафтинг пенч. Да. О, аз намерих Sugar Game, който ще го събера с цялата ми радост. Смърт са кокошките. О, помоги! Паяк! Паяк ме бъхти, паяк! Паюк ме бъхти, паюк, хелп! Имаш ли меч? Не. И тук един паяк ме наби. Нека се шум, че се умара. Не, той ме наби сам. Паяк ме пече шамара, аз си бях. На как се бате. Долу на спирката. Тихо тихо, че съм гладен. Долу на спирката кон. Ако не мокнеш, ще шибна. Един кон само ме гледа. Да ме спира. Внимавай, защото идвам с големи чамари. Чек, не дай копа дърт. Чакай, нали искаш камък? Сериозно, още не си събрал камък. Ти докато ми събереш камък, Майко, ти постигна постижение за отваряне на инвентар. али, дай ми камък. Добре. Откъде? Оп. Има и едно малко конче на дърво. Виждал ли си кон на дърво? Нещо. Кой искаш, бе? Ако беше умен, просто ще да слезнеш долу и да вземеш блокчета. И как, бе? Как? Аз ще махна блока и направо полетя, човек. Трябва да събереш камък за печка. Спокойно. Направи една печка тук на печка и тия тъпи... Как бяха? Чикен. Пиги. Намерих пламен, човек. Майко, пламен ли е? Убил го, човек. Майко, Чек, толкова беше дебел, че го дай. Как ще си го убил, е? Той тук си лафи с една кокошка. Не, убил го. Той има втория, човек. Аз ще го убия, нямам пъпаш пламката. Му държа. То пък ми дали само една пържова. Госпожа Пиле. Убих го. Не мога да удариш. Виж още една госпожа Пиле. Или това е господин Пиле. Аре, учвай да пичеш. Направи още една. 2 пети. Що още една? Да мога да толя и още да се пиче друго. Не дърво, бе. Направи още една катикан, бе.
Не дей, аз правя. Добре, да. Не дей, че се смотам. Дай ми дърво. Дърво. Еми, то всичкото заминава в печката. За колко крадеше? Аз бях забрал. Едно беше събрал. Колко беше събрал? Аз бях събрал много повече от тебе. Аре, взимай си. Не ми кради от парзолите. Ехо. Ехо. Да. Забиваш. Таймера. Не забой 7 минути. Айде да се опомня някъде. Чакай, ела ти дам храна. Ей ти такова. Вече трябва да си богаташ на храна. Да, имам 3 пилета и така. Аре, тук да се заселим, че тук има коне. И хубава земя. Ай в ейта дупка да си почна да окупаш. Добре. Не, айде да не е в нея. Къде? Айде да ме последваш. Айде да ми направиш една каменна лопата, какво ще кажеш? Ами имам ли камък? Да, имам. Имам ли дърво? Да, имам. Имаш ли пръчки? Имаш. Чакай, това дърво не го прави на пръчки, аз ще То е с пъчки. Добре. Ако може пръчките и... Аз нямам пръчки, аз имам само 3 пръчки в мене, които си бяха мои. Чакай, имам повече. Даже аз имах толкова. Значи... Искам да гатургаш камъка да се дропки. Той не се дропва. Али давай. Пръчките? Чакай. То. Кога готово викаш? Лопатата? При мен няма лопата, аз си направих още една. Защото на мен няма. Ти не ми беше дал никаква лопата. Беше ми дал само кобърство, и дърво. Аз съм нахранен. Става нощче. Ще правим сега. Изнасилваща част 2. Бързо иди. Бързо! Let's go! Кол! Какъв късмет! Аз гад почна да копая и набирам кол. Сега. Що пак при мен идваш? Супер. Много добре го измисли. Браво. Не! Много хубаво го измисли. Нали това ти викам? Тук не става за къща. С които сме. Без да исках да удари ми пречи да копая. Тук е една бебешка къща да си направя. Бебешка къща? Аз ще бъда смел, ще отида да се бия за експи. Аз ще бъда смел и ще остана тук в къщите с едно сърце и половина. Сериозно? Да. Дай да те изкарам тия мъки. Изкарах топ мъките, бързо. Нямаш ли нужда? Бързо! Спартак! Бързо бъди Спартак, идвай. Ще ти дам айтемите на сега. Сега ще видиш, че си много по-добре сега. Запуши! Ти пък нямаш какво да запушиш, верно. Ти пострада в тежка катастрофа. Заради мене, аз си карах колата.
Мисля, че някой дойде у вас. Друго какво имаше? 2 пържу. Да, аз имам 4. И друго нямаш. Да. Те, моята страна пак ще е тая, така че си гледай работа. Значи да готвим ето... къде ще ми иде? Не, всъщност, това ще е моята страна. Готвим ще ето тук. Печката ще е ето тук, крафинга е тук, значи твоето ще трябва. Крафинга ще е там, той е тук. Сега малко да те бутна, съжалявам. Един чест ти правя. И идваш ли да таковаме? Да, какво? Да се бием? Да. Имаш ли 100 меч? Не. Какво нямаш? Я ми кажи. 100 меч, 100 килка. Друго, какво нямаш? Това е. Брадва? Да, и това няма. Лопата? Лопата ми нужна за какво ще има. Пак си е нужна. Така да прави. И заправи. Вече имаш и 100 кирка, нали? Да. Оставяй тук храна и такива работи. Виж, в тебе да имаш само меч, чули? Тия две кирки са мои, да знаеш, тук и тия две кирки са мои. Храната също те оставам. Остави я, защото ако умеш. Значи, Йорда, виж, той дърт ни разделя нещата, трогай си нещата от лявата страна. Това дърво ще го дам на тебе. Дървото ни разделя често, чули? Имам предвид, че другите неща, примерно, може да си ги трогаме и те навсякъде, имам предвид, че може да си ги трогаме навсякъде, имам предвид, че ни различават айтемите. Се е лопатата? Не са в честа ти, как ще съм ти я взимал. Идваш ли? Спартак, бързо! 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 Така. Трябва да си гледам таймера. Прибивам една зомби вече. Спартак! Убих го. Колко минути е клипа вече? Колко минути е клипа вече? 12-13. 13 е точно. Значи 3 крипъра, чекай ги направим на нещо. Ще ги убия с яйце. Спарта! Точен! Много съм точен. Хела ми! Хелп! Крипър! Много крипъри, човек! Внимавай! Ще гръмнат. Yes! Това ми беше целта. Внимавай! Посвикта. Мама си. Аз съм на малко бързо в къщата, бързо. Той ти носи цвети, виж, той е дружелюбен. Бързо в къщата, аз съм на малко. Спартак! Аз те изоставям, умирай. Умри. Скелетън. Добре, убил го. Давай, чупи дърта. Ау! Спаяк! Но спаяк. Добре, убил го. Той едно да е бързо. Така. Ела до мене. Хора, с стрела в главата съм, но надявам се да ви е харесал този епизод. Ако ви е харесал, абонирайте се и всъщност не забравяйте да се абонирайте. Ако ви е харесал, лайкнете, дайте му палче нагоре и чао! Това беше от мене, BG Pro Master и от... Вената. И